Значи. Z-bags. More chips. Good stuff. Do you like them? Let you have more chips. Good stuff. Do you like them, Annabelle? Do you like them? Yeah, they're great. Да, дали са им чипс, хареса ли ви таковата? И тя каза да. Можеш ли да почувстваш вкуса на щурците? Знаеш ли, че това нещо е направено от щурци? Did you know they're made from little insects? Знаеш, че е направено от бобулечки? No, but не. Can you taste it? Не, а можеш ли да усетиш вкуса? Не. No, you can't. It tastes like normal CCs, doesn't it? Има вкус на нормална ли си какво? Не ли така? What did you say, Adelaide? I can taste the crickets. You can taste the crickets. И те сказал, че може да вкуси бобулечките. Сега, дали може ли може? Не е в това въпрос. Не е въпрос да може ли да ги вкусаме. Да, имаме вкусители, има и какво, има начини по които да се замаскира всяка вкус и така нататък. Въпросът е до това, полезно ли е или не. Ще пусна анкета и ще направя много кратък рант на тема окей ли е да се едат бобулечки. Чували се за една марка, каза се Coca-Cola, да не, не 23%. Скептичен съм. За или против яденто на бобулечки. За, против. Значи. Ако бобулечките наистина, те са биологична материя. Те имат ДНК, някакъв организъм е, ражда се, почва се развива, расте и после ни го едем. По същия начин както са пилетата, агнетата, кравите, всичко. За канибалите, хората и така нататък. Значи, ако не са вредни, ако ни доставят нужната нутриани, че не знам как се казва на български, хранителни вещества, аз не виждам никакъв проблем да има ферми за това. Пак идва до това, че е нехуманно спрямо тези животни да ги фермим в още по-отвратителни ферми най-вероятно, представям с някакви малки контейнери като аквариуми, пълни с щурци и растат там и след това ги убиваме и ги печем, смиваме ги на прах, създаваме най-различни храни, овкусяваме ги и ги ядем. Аз лично не съм против, има логика. Просто винаги мисля 1000 години напред, на космическите кораби сме, пак ли ще ядем крави? Може би бе, не знам, но идва въпроса. Кравата ли е най-величественото храна на света? Според мен бъдеще ще могат да се дадат изкуствено по-качествени храни, отколкото натуралните. Което че странно знам, но диета всичко е биология и химия. И ако можеш да го изфабрикуваш, защо не? Първо, второ. То човешкото тяло е толкова взискателно, не знам каква дума да кажа. Не се знае въобще, ще може ли в Deep Space някой ден да бъдем или не. Но, защото нали съвсем други условия ще бъдат. Гравитация, експозиция на Слънце. То нищо, че може да създадем някакви изкуствени лампи, да нахранят там, спътни трябва. В смисъл да ни облъчват. Не знам. Заради това за мен бъдещето, реално бъдещето е в компютрите, човек. Бъдещето е в роботите. Това е. Създадем ли изкуствен интелект? Бъдещето е изкуствен интелект. Ние не сме бъдещето. Биологичната материя не е бъдещето. Силиконовият живот е бъдещето. Толкова очевидно за мен.
Ние нищо не можем да направим. Представете си един робот, който е съзнателен. Сега идва въпроса, тук дебата тръгва от може ли един робот да бъде съзнателен, да има чувства, да има мечти, да има цели, да бъде жив. Според мен да. Днес го нямаме, но абсолютно ще бъде реалност в бъдеще. Ако това е така, и робота с металните ръце, чипа предпазен от 10 лера еди си какво и така нататък, той е вулкан мой да влезе и в космоса мой такова, няма нужда от въздух, няма нужда от храна, има нужда само от едни светлинни панели да хваща енергия от слънцето, или има малък реактивен двигател, разбираш ли, не реактивен ми такъв ядрен двигател, не е двигател ми такова за произвеждане енергия и вътре постоянно си самопроизвежда енергия, му трябва от време на време малко курил да добавя въглерод или не знам ско. Това, което казваме, че ние сме бъдещето, машините са бъдещето, а за нас, за нашето хранене, може бъдещето, може и бобулешките да бъде. Обаче, въпросът е в тях съдържа ли са всичко, от което имаме нужда. Не всичко всичко, нали? То ни като ядем пилешко месо или краешко месо, ние там да има всичко. Имаме нужда от зеленчуци, от плодове и от други неща. И съответно, нали, въпросът е, може ли да бъде истински заместител? Някои хора казват, че отговорът е не, защото иначе през годините, да кажем до преди 1000 години, вече чахме активно да едем бобулечки, вместо да едем и птици, и гълъби, и тюлени, и кокошки, какво ли не. Нали? Но в изтока, култура, с която не съм запознат добре, ядат бобулечки. Имат си пазари с бобулечка на клечка, буквално. Бобулечки са най-голямата биомаса и най-бързо се размножават. В Азия и Африка отдавна са в менюто на хората. Рано или късно и при нас ще навлезе тези храни. Съгласен съм с написаното. Въпросът е следният. Това, че в менюто на хората не означава, че е полезна наистина храна. Пред пълноценна. Пълноценна е думата. Те са полезни, защото тях има протеин, но пълноценна ли са? Защото ако не са пълноценни и ти липсват някакви неща, значи трябва някакви саплименти да вземаш или нещо такова. Заради това казвам, че не съм против. Просто има логика. И точно това да ти кажеш. Бързо растат. Той е до ДНК. ДНК-то така като гласи, така да използват енергията от храната и от не знам с какво, те ще растат бързо, ще се размножават бързо и не знам с какво. И така. И заради това казвам, че не съм против, въпреки всички тия клипове, дето яко скачат срещу тях.